Писали. Явиш. Това така се затваря. Дай. Мартине, тиечко. Мартине, я се малко моля в крайта. Не. Боше. Не писам. Между Гошо Боев и Гоша и Боше. Ай, напред, момче! Малкия Гошко. Той как се казва? Конка, бе. А? Моя даш. Метака Боев. Как това как се прави? То не се каже той Георги, бе. Бай, да, човек. Да има имен ден да начерпи след това. Фак, бе! Гошо Боев и Гошо Боев 2. Има още кой се учи от тебе обаче. Градито му силна. Сина ли? Бе, и двамата играят. Той закъсали с точата си, ма. Силна, брат. Менгак. Падна ми лева. Да. Бе, смята, играе той ти си. Гошо! Иденти Гошо! Гошо! Смятай. Двамата ти Моля го. Не, бе, Гошо Боев е запорник. Я това пише. Пиши ми. Ти си нарисувам издавата. Градин Банов. Не пиши му, искаш да тръгне някъде. Писали, бе. Без колко ще са Писали. Ще ме раздречиш ли? Не, бе, човек. Трябва да знаеш сама. Фак, бе! И една намигванка. Мартине, и една намигванка служи. Айде да бръмнем. Айде да бръмнем някъде. Направо ми пишай да джитнем. Бе, къде е? Два картона трябва имаш. Два картона имаш. Два имаш, на клипа го има. Вас фана на вас. Има три, бе. Иска да ги Да, бе, сега ще го пускам. Къде го пускам? Тук нямам компютър. Изнериха бутичката. Теля, къде? Да, ми вижда Да, там. чу, къде си, бе? А, тук. Идос. Значи един път нещо качи някаква снимка зле, ама да има. Ще е то грето, пускам спомня такива снимки и изведа да има. Или да Да, има. Като напиша зле, ама да има. Бе, много ма дразна, бе, чу. То ни прави ще там. Това е много там. Браво, е там! Браво, Сертев! Ой, ужас, нямам как. Ми ти нищо много се разсева. Ми помалява ми краката и кръста му блю от колкото и. И не знам малко и къде се намирам. Взех да огладнявам. Стилян с нощи спахме. Стилян. Марцине, какво става? Марцине, казвай малко и аз да чувам, бе. Чакай, стой. Той не може да има. А, боже. Защото те че я ми направи. Няма ти да направим за какво. Сърце изслужи. Айде да бръмнем някъде. Прави падна ми левела. Ще ти как си го писал? Но той те е писал любимото ми, любимите любимото. Как там сърце. Да, нещо такова. Правиш, бе. Снима красава. Филма е да те пише. О, че обът се снимам. Не мога му фана цаката нещо на ръчка. Бе, много малях краката. Не може да намериш шлипа, бе! Марцине, още ли бе? Кой бе? Трябва да се чупа. Мартине! На 24-ти сме на село с тебе. Не ме интересува. Ваня Марина! Пиши му кока, бе, да се осъща. Ти обичи Мартине ти ги подаря. Айде иска да ми кажеш като Ти си Мартине готов. ти ги подаря. Знаеш ли ми историята? Не, От Джампо Кизи. това е. Човек те бяха и такова нещо вътре с... Дето сигурно... Гошка Боев как ще Наша штрак само така и... Брат и Георги се казва, нали? Мартине ти ги взема? Митко, бе! Митко, да? Чакай, аз не ще му взема. Зеги. Мани пъти. Кой Мартине? Лишки ми трябва. Мама ти е нормална да идва. Знаеш къде ги свои? Пътката си. Моя снимай! Мама ти маймуна. Брата, кода, бе? Дъвкаща му. Моля, да тъче текста, бе! Знаеш какво ще аз смея? Да го фанат бащата, да го закарат правилното и бащата да е там човек. Костарен де. Костарин деко преш така. Крахи ни опици за дъщерята. Бе, айде Жуков, карай! Представя си човек.
Кати нямаш лева. А? Нямаш лева. Падна ли ми беше? На Смятай, нула, щом грах Томасин. на нула си направо ресна. Гли. Виж, това те замъцвам. Ма дали снима нещо? Не. Абай, това му звъни направо. Човек мега явно ще се бавате. Не съм висок горе теля, чуваме. Аз снимай малко. Сега гледаше горе. Да приближавам? А, ти приближай. Абе, аре бе. Въркав съм добър. Ако нямам работа за къде. Снимай. Край. Някой ма търси по GSM-а. Мотория, какво става? Не го пращи това. 3-0 за брат ти. Игра много малко. Малко, 30 минути ще го направим. Няма филм 30 минути, 15 Не, поне. 15 минути. Дълго писам за да бави. Почти ще направим, не цикам малко игра. Добре играха, обаче спорно са различни моменти. Сега играят малките и скачат тук режисирам това мача. Не, нямаш. Какво затварям ти, че пречиш в момента на работа? На работа ли отиваш? Хубаво тогава мач. Много добре. Бао! Като брат го обичаме и скорно. Кой бе? Мартин. И двамата и. Ма то спорт така. О, за какво стана той бе? Сега. Аз не знаех, че има екран. Я? Чай, аз Някой да не го е наплюва. Ти си пипнал от и кръгото. Не, тук цял са върви. И за което и? Удара ми стиска! Колко говори? Кой бе? 0-5. Толкова. 0-4, 0-5. Гането е за това. Каква неловка ситуация има? След физиотерапията отивам, вкачвам се в автобуса. На малка дъщеря с малка чета. Човек. И аз трябва да Сам топката! Сам топката да спрети ба! да седам на автобуса за малка. Падам. Направо се едно нароча му прави. Гоше! Правите гош така, нали? Направо, знаеш какво прави? Сериозно? Направо скаш. Ма тя се смислиш, майка и майката. И аз направо се към пътя и не да давай ти на това. Марцине, какво чуваш? Виж го, няма още там. И какво? Пепи, ела да снимаш. Да снимаш. Да мустиш малко. Да, и аз да скусам миничко. Как искаш тако? Пето, да скусам миничко. Да не му пишем нива. Невилен човек. Спорт пори. Остава пето. Дей какво да маняш? Не звучи. Не, я ще Давай! Къде е баща ми бе? Къде сбяга? Браво, Иване! Стамбе, какво правиш при конкуренцията? Чит Тодоров! Знаеш как грозния бит? Има Страмин! Бачев! Има Бачев! Раздавам автограф някой, ако иска. Тебе, знам, че съм първи. Той чака горка, чак се голи ръчи. Не опада една снимката. Не, каква снимка бе? Катери. Опрето, това нормален ли е крой? Не. Далеко. Не. Топката му иде пред. Той 105 Да, човек направо. Бача на колко една снимка? Да.
Не, дай. Да не си помислиш. Против мне не надо. Почти скажи. Почти напред. Не, дай двамата се не почему. Твоето? Не, двамата. Не, двамата е пак. Дай двамата. Не. Таз? Ай, пращай моя глупак. Ай тебе. Не, пращай моя. Трябва... Аз мисля, че се е баба, че като наистина така му трябва да му кажем, че Мега явно, че. мега че... Пращай моя вече, разбери, че сме били да не са филмират, че не знам Моля, как. така ти виж пост. Не, против, че мой да говори там някакво момичето. Я за това. Пращай. Делам, че го бъде бука. Глупости бе. Бог и кома е учи. Чакам да ми. Не, той не е така помага. Сега. Тук. Ма ти плаща ли, бе?